الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. आज भी गुज़श्ता खुतबे का मज़मून ही जारी रहेगा. Също पहले जो बातें हुई от същата тема ще продължавам. या Преди उनके каквото съм बेहतरीन говорил по обширен начин или добри резултати на тези неща, които съм говорил и опит, какви са новите пътища, как да опитваме, какви са тези неща, че чрез тях може да подобриме в джамата, система на джамата. Предишни две хутбета, предишни две петъчни речи, аз много ясно и подробно съм обяснил и заради това обширно обяснение много ясно е на нас, че да лично възпитание, три неща, за личното възпитание, ако три неща да имаме, тогава много добър начин може да има подобрение в нашия характер. Например, ако за религия, ако човек да гледа според религия, тогава вяра трябва да бъде посилвана, тогава първо действие, да няма в действие слабост, да има силно намерение и да има силна вяра. Още някои неща днес ще говоря, че Хазрат Муслима от втория халиф след обещание Месия много подробно е обяснили на нас и това ще представям пред вас, но за това днес, който ще говоря, за това искам нещо друго да ви казвам, че нашите мурабияни, нашите учени хора и нашите тези хора, които има постове и главни председатели и амири, които има възможност, че те може да съветват на хора, може да дават идеи на хора, на тези хора, които има постове и различни организации, има в тях, например, те най-напред трябва да има тези неща и да изпълняват и да практикуват, за да те да участват активен начин в система на джамаат, да подобрят в това много неща. Аз често обяснявам и съветвам на своя джамаат и чрез МТА, вече джамаат членове къде и туда са, и чрез МТА те има връзка с мен. И ако има връзка с МТА, тогава те разбират и слава на Аллах Тала, действат тези неща на тях. Например, може да казвам, че много голям брой слуша и изпълнява, но мурабияни и хора, които има постове и главни председатели, такъв начин програма да правят, план да правят, че този план, както е правено, многократно трябва да обясняват на джамата и на членовете на джамата, за да всеки един ахмедиец да разбере много ясен начин, че той какъв начин живот трябва да живее. Това е много важно нещо. Който хора има постове, те трябва да разберат своята отговорността и за поправяне на себе си. Най-първо, който част има, както преди много пъти съм обяснил, това е намерение, силно намерение. Или на други думи, може да наричаме вярата. Да създаваме вярата, да има вярата в света. Пророци са дошли заради тази цел. И те показват живи чудеса и пресни чудеса пред хората.
Хазрат Муслим Ауд разияллаху таала анху, втория халиф след обещания Месия, казал, че на нашия джамат всеки ден нови и пресни чудеса има и толкова има в джамат Ахмадия, че толкова средства или близо до тези средства няма в други религии, други вяри. И за ислам, извън ислама, няма никой религия в света, който има тези новото слово и живите чудеса от Аллах Таала и да човек да разбере своя Създател, тези, които знамения са, които пречистват сърцето на човека напълно и разбере и човек разбира величието на Аллах Таала, съществуването на Аллах Таала, въпреки че тази вяра има и въпреки че всички живи чудеса има и силни чудеса има, защо членове са слаби? Затова Хазрат Муслим Ауд разияллаху таала анху, втория халиф след обещания Месия, дале своето мнение, че причината това е, че учените хора и хора, които обясняват, съветват или постове, хора, които има постове, те не са обърнали внимание към тази важна точка. И това думите на Хазрат Муслим Ауд, както от втория халиф, както 67 години е било важно и днес също е важно. Трябва да средоточиме върху тези неща, както ние отдалечаваме от времето на обещания Месия, ние напълно трябва да праваме план и трябва да обръщаме внимание, цялото внимание трябва да обръщаме. Значи Хазрат Муслим Ауд, както казале преди 67 години, днес също трябва да обръща, както казват в Фатима си, смъртта на Исус Христос или обвинение на противниците, как те трудят джамат Ахмадия хора, че как да дадеме отговор, как да обясняваме, как набожните хора са разказали. Ние обясняваме на противниците и толкова трудът и толкова труд, ако полагаме, че джамат добър начин да разбере учението, това нашите муробияни и нашите хора, които са учените хора, те такъв начин няма. Има и такива, може да имаме такива хора, които знаят смъртта на Исус Христос или обвинение на ходжите или на всеки религия има отговор при ахмедиците. И тук също да разберете, има някои канали, телевизионни канали или на интернета, ходжите, които обвиняват на джамат Ахмадия, техните отговор, техните обвинения и доказателства, много добър начин, обширно обяснение, един обикновен ахмедиец може да даде отговор. На мен също казват, разказват за рапорт, за интервю, за телевизия и отговори също ми пишат, че какво отговор. И отговорите често са добри и ефективни. И такъв начин ние имаме много силни оръжия за знанието. Но много такива малко хора ще има в джамат Ахмадия, които това знаят, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам пред нас какъв начин е представили Аллах Таала пред нас, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Той какъв начин ние казали, че ние да получиме обичта на Аллах Таала, близостта на Аллах Таала, какви думи той ни е съветвали, какви неща той ни обясня, неговите на Аллах, думите, словото на Аллах и думите на Аллах, какъв величие са спуснали върху Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Такъв начин може да казваме, един човек вярва, че Хазрат Масих Исус Христос е починал и знае доказателства чрез Корана, чрез Библия. От кръвта на родителите той е разбрал това знание. Но тези неща, тези думи, тази информация, въпреки че той има това огромна информация, с другата страна, той не знае тези други неща,
и ослабва вярата, който преди съм обяснил, че близостта на Аллах Таала, обичта на Аллах Таала или чудеса на Аллах Таала, които нови пресни чудеса. Когато не знае това, тогава ослабва вярата и колебае вярата на такъв човек. И после слабости излизат от себе си и въпреки, че без съмнение един човек знае, че Хазрат Иса алейхиссалам и Исус Христос е починали. Но когато той има тази информация, той не може да се поправи своя характер заради това. Затова има в джамаат членовете има слабост. И докато нашите улеми, нашите мурабияни, нашите учени хора и тези всички главни председатели и хора, които има постове, които има отговорността, че те да дават своя пример пред хората и да подобрят и да дават добър пример от себе си, те не обръщат внимание такъв начин, както трябва. И на джамаат всеки един член на джамаат, всеки един член трябва да знае, че защо Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл, целта какво е бил, мисията каква е била. Докато няма да трудят, тогава на джамаат тази група, който няма силна вяра, и тогава не може да поправят своя характер, не може да подобрят, и тогава често тези хора ще срещаме. Ние трябва да знаеме и ние трябва да пълна проверка трябва да праваме в джамата, че колко са от нас, който знае, че трябва да покланяме на Аллах Таала, трябва да праваме ибадат на Аллах Таала. В Рамазан не само един месец трябва да покланяме, но не само в Рамазан един месец е такав да праваме 10 дни да молиме. И после цяла година да казваме, че съм седнал на така. Постоянността в ибадат, в поклонение, в намаз трябва да има, за да имате постоянно обичта и любезността на от Аллах Таала. Колко са от нас, който има силна връзка с Аллах Таала обича на тях и Аллах Таала слуша техните молитви, Аллах Таала говори с тях, Аллах Таала слуша на тях. Те са вярвали на обещания Месия и са постигнали на това ниво или са опитвали да стигат на това ниво. Това е всеки един ахмедиец е задължен. Това е тази промяна, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл да създава в ислама. Ако наистина Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, нивото на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, всеки един да знае и ранга на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, всеки един да знае. И всеки един да има болка и тръпка, че мисия да избъдне на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, за когото Хазрат Масих Аллах Таала изпратиле. Ние колко колко велики чудеса сме гледали по ръката на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и колко трудиме ние, че пак да гледаме и където да гледаме директна връзка чрез Аллах Таала и силата на вярата, тогава има един пламец, чрез който има толкова силно намерение, който е много важна тръпка създава вътре за близостта на Аллах Таала, за обичта на Аллах Таала. Затова Хазрат Масих Мауд времето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тези, които знамение и чудеса Аллах Таала показва и до днес, те са за това, че те когато ние гледаме, тогава в сърцето да има един пламък, че ние също трябва да получиме близостта на Аллах Таала, обичта на Аллах Таала и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия и неговия господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и техните беркети, чрез техния беркет на всеко едно дело, което те са вършили, ние да вършиме и чрез помощта на Аллах Таала да постигнем на този ниво, чрез който Аллах Таала да обича на нас. Ние светските неща имитираме един на друг.
когато гледаме при еди кое има добро нещо и казваме и ние да имаме кола да имаме или какво да имаме, къща да имаме, различни средства и начини използваме, че да взимаме това, да имаме и това ние. И чрез своето мислене или чрез своето действие, всеки един опитва един на друг да имитира. Например, някой гледа, че еди кой има хубави дрехи, костюм хубав. Тогава той другия желае, че аз да имам и аз да имам и някой други неща гледа върху някой и желае, че аз да имам. Сега телевизия правиле толкова близо цял свят, че са една къща се едно. Че бедните хора също гледат, че аз да имам еди кой удобство от живота, еди кой удобство от това да имам и моя дом да има, телевизия да имам и хладилник да имам, и защото при еди кой има и той е като мен човек. Те това не мислят, че ако еди кой човек, на него някой подариле тези всички удобства, тогава аз не трябва да бъда алчен или аз не трябва да желая веднага, че и аз да имам. Веднага опитват да вземат кредит или заема от банките, че при еди кой има и тогава и при нас трябва да има, в наша къща трябва да има. Някои хора заради тази цел даже има и навик, че дават моба, че джамаат да помогне на нас. Да, джамаат има задължение, че джамаат да гледа на тези хора, където трябва да помага. Но моба, който пишат, най-вече тези бедните държави и те трябва да пишат, когато има много голяма нужда. И тогава те трябва да гледат своето ценността. Или има и хора, които има добро състояние и те също гледат и имитират и желаят, че има някои добри, хубави мебели или нова телевизия има, или плазма има, или други неща, когато гледат хубава кола, гледат или коли, вземат заем и взимат коли от кредит. И аз също искам това да казвам, че днес, който има състояние в света за кризата, това е голяма причина, това има, че хора от банките взимат от кредит и после има лихва. Лихвата е едно проклятие и лихвата не се знае човек докъде може да стигне. Тези неща купува или чрез кредит или чрез лихва, много хора са назад и много лошо състояние са стигнали, но аз връщам към темата, че как хора искат, че еди кой има и аз да имам, това са светски неща. И желаят, че или разиграват своето уважение, или тогава и няма който имало имота, защото всичко е отишло за лихвата. И значи светски неща, когато човек желае, по-малка файда има и повече загуба има. Но за религия, когато човек иска, ако да имитира на друг човек, както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е дали своя идеален пример, даже има и много от нас, които са гледали последователи и съратниците на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, които са от техното поколение. Ние защо не имитираме на тях последователите Хазрат Масих Мауд алейхиссалам? Въобще не мислят това. Загуба няма в това, само има полза, само полза има. И полза е толкова огромна, че не може да има мярка. Тогава каква е причина? Че ние не трудиме, че да имитираме на набожни хора, на последователи, на обещания Месия, на други хора. Много ясно личи,
че въобще може ние не знаеме нищо за тази информация, затова нямаме чувства. Или толкова малко знания имаме и след толкова време получаваме, че ние забравяме, че Аллах Таала, който живи доказателства, показва и днес също, и резултат какво има, ние не обръщаме внимание към тези неща. Докато на светските неща отиваме, обръщаме от телевизия 10 пъти, ние гледаме реклама и в мозъка ни остава, че няма значение някакъв начин, аз трябва да купувам това, да имам това. И ако нещо да обясниме, че или някой да казва, че какво имаш нужда, защо ще купиш, че ти нямаш пари, нямаш средства, и казва, нема, бедните хора няма ли желание, нема, ние сме бедни, затова нямаме, нема, нашите деца няма ли желание, че ние да имаме хубави неща, но тези чувства не обръщат внимание, че когато илхам, видение на Аллах Таала гледате, че Аллах Таала и с нас да говори, и на нас да има някакво видение, и за нас да има някакво знамение, и Аллах Таала да обича и на нас, Аллах да говори с нас. И когато голяма причина това е, че човек не мисли така, че защото нашите учени хора, нашите постове хора, нашите мурабияни, като своя кръг постоянно не обясняват тази информация или не обясняват както трябва да обясняват, или техните примери не са такива, че да обръща човек внимание към тези неща. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и на последователите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам многократно ви обяснявам за това, че подкрепа на Аллах Таала, победа от Аллах Таала и знамение на Аллах Таала, който с тях е било, това не повторят и не учат такъв начин, че да има вяра в човек, че Аллах Таала на своето качество не е избрале за някой едно време или важно време. Днес Аллах също показва своето сила, своето знамение, своето характер. Ако много пъти, многократно ние тези неща да повторяме, тогава ние ако постоянно да обясниме, че Аллах какво е обещали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава младите и деца няма да въздигат този въпрос, че Аллах защо не слуша моето молитва. Трябва да имаме силна връзка с Аллах Таала, тогава те ще разберат философия на дуа, че дуа кога ще бъде прият и кога няма да бъде прият. И знамение Аллах Таала ще показва или кога няма да има знамение. Това постоянно трябва да се обясни на хората, на ахмедиците, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям истинската слуга, обещания Месия, който той ни е училе, че как да имаме жива, силна, директна връзка с Аллах Таала. Тези знамения само не са свързани времето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам или само с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Тези обещания и тези знамения Аллах Таала показва с всичките сили и с всичките за това да имаме тръпка в нашия джамаат, че да имаме обичта към Аллах Таала и да имаме близостта с Аллах Таала, тогава една много голяма част от джамаат ще изчезнат грехове и слабости, напълно грех да изчезне от не може да ние да претендираме, че напълно грех ще изчезне. Но много голям начин ние може да победиме греха. Може така да казваме, че повечето хора от джамата Ахмедия такива ще бъдат, които ще наделеят върху греха. И затова нашите мурабияни, нашите хора, които имаме постове, нашите главни председатели, трябва да показват своя добър пример и трябва да обяснят на хора, че Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале,
че който ще следи напълно на примера на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, той ще включи близостта на Аллах Таала и Аллах Таала ще чуе неговите молитви. И слава на Аллах Таала, в джамата има много голям брой от такива хора, които и пишат ми писма също, и някои случки. Накратко някога обяснявам в писмата на тях в различни места и различно време. Има и такива случки, които трябва да има, който човек да следи или да взима пример от другия. И такива примери човек трябва да имитира на другия и да бъде, че да има силна връзка с Аллах Таала, да има обичта към Аллах Таала. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам едно място е казале, че в света колко народи има и никой народ не е вярвал такъв Аллах Таала, който отговоря и който чува молитвите. Няма някой християнин може да казва, че аз вярвам, че Исус е моя Бог и Той чува моите молитви и Той ми отговор дава. Въобще не. Защото само един Бог има, един Аллах има, който говори, Той е само на исламски Аллах, който е създал ислам, който Аллах Таала е сам е казал в Коран, че говори с мен, викай на мен, аз ще ти дам отговор. И това е истина и ясна истина че някой да има, който с чисто намерение и с чисто сърце. Това е много важно. Това е много важно, че някой с чисто намерение и да вярва на Аллах Таала и той да практикува и да труди и накрая един ден той ще включи на неговите отговор на неговите молитви. Тези неща многократно трябва да обяснява на джамата, че наистина тогава ще има сила, че джамата има една много голяма група, който ще приеме и тогава техно намерение ще бъде толкова силно, че той ще наделе много грехове. Той отказва от много грехове и ще има много силна връзка с Аллах Таала, че няма да колебае неговата вяра. Целта на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам за това е, че Аллах Таала е казале, че Аллах Таала изпратиле, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам да обясни как човек да отказва от греховете и да показва величието на Аллах Таала и да поживява религията или човек такъв да бъде, че бързо молитва да прави, все едно като някаква такса има, да има желание в молитвата. Няколко примери ще ви дам, че Ахмедия джамаат какво промяна е създали в хората. Нашия муваллиг Киргизстан е казале, че един нашия уважаван човек 10 юни 2012 година е правиле бейт. 78 години е биле бейт правиле, но мусулман е бил роден. Той е показале своето предчувствие. Той казале, че когато аз съм писал писмо за бейт, наистина този ден е един спомен в моя живот. И аз мисля, че аз съм новороден в тази дата. Основната причина това е, че преди това аз съм отишъл във всяка една религия и във всеки един джамаат съм отишъл, но нямаше промяна в моя живот, въобще няма никаква промяна. Докато след бейт, когато съм станал ахмедиец, една много голяма промяна е било. Преди бейт намаз е било едно нещо като чуждо. Но днес това е състояние, че 5 пъти на ден аз задължително правам намаз и да отказвам тахаджуд намаз, това е много тежко за мен. И днес моето сърце е пълно за това, че когато човек търси истината, тогава той получава това отговор от Аллах Таала и това е неговото място. Тогава той напредва и това е наистина неговото време,
който дава на него спокойствие в сърцето. И това са промени, които в хората има. Новите, които влизат в джамата, нашия от Африка, нашите мисионери, нашите мробияни пишат, че един човек е в лейтенант в армия. 2013 година той е правил бед и за своя случка за Ахмедия да стане, той каза, че аз съм роден в Байрам, но моя баща, който е бил и Африка има това обичай, че какъв ден е роден, такъв име на него слагат. И баща ми е бил идолопоклонник, но мусулманите правят и празнуват Байрам. И затова моя баща е казал, че той да бъде мусулманин, защото той е роден на Байрама. И затова, когато съм бил малък, отишъл съм няколко пъти за джамиите. Един път съм връщал от джума намази, бил съм ударен. И съм казал, че помислил съм, че след джума молитва, джума намаз съм бил ударен и съм паднал. И как е възможно, че аз идвам от джамия и съм паднал? И казвам, че съм паднал, тогава той е отказал от ислама и е станал християнин. И една църква отива, после друга църква отива и на трета църква и така промени той църквите. Той казва, още по-голями проблеми с съпруга почна да карам, тя кара постоянно проблеми, постоянно няма никакво спокойствие, баща ми и майка ми и голямите обяснили са, опитвали са много дела, опитвали са, че да някакъв начин на нас да съберат, да угодат. И в тези състояния един ахмедиец, който е бил проповедник, той е разбрал в моето състояние и той казал, че всичките рецепти си използвал. Мусулман си станал, християни си станал, еди коя група, еди коя секта, еди кой къде. И много са обяснили за семейство да има спокойствие, но тогава аз ще ти казвам една рецепта. Прави и използвай тази рецепта. И после ще гледаш, че резултат какво ще бъде. И това е това, че дуа да правиш, защото нашия джамаат има истинския знак това, че наши хора, Аллах приема молитвите на нашите хора. Аз също ще моля и ти ще молиш, че Аллах Таала на теб и между теб и между твоята жена да даде добро и вие да бъдете да одобрете. И когато това ще бъде, аз съм ти казал, че ще моля, аз ще моля истинския начин. И ти ще молиш. И ако това ще бъде истина, тогава, когато твоите проблеми ще бъдат решени, тогава помни, че това ще бъде доказателство, че джамат Ахмедия е истинския джамат от Аллах Таала. Той е молиле и той е чрез тези дуи, той е казале едно по едно проблем се е махнало от мен и решило проблеми. И тогава аз съм разбрал, че това е истинския ислам, където може да включи Създателя и да разбере. Аз вече съм от корен променен и защото това е било знака, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е истинския обещания Месия и вече трябва да вярвам на него. И това е за тези ахмедици също урок, който на себе си мислят, че ние сме родени ахмедици и нашите прадеди, но в техните къщи има проблеми и пълни са с проблеми техните къщи. Съпруг не грижи за съпруга, съпруга не грижи за съпруг. В вяра да има сила да има във вяра и да поправяте своето характер и своето вашите проблеми само себе си ще решат, ако вие ще моляте, ще обръщате внимание към Аллах Таала. И първо вие мислите, че съпруга ми това е казала и съпруга това е казала и ако той това ще каже, аз така ще говоря, тогава
вие трябва да правите така, че само да търсите помощта от Аллах Тала, тогава Аллах Тала ще ви казва правилния път и правилния отговор. Тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който знамение Аллах Тала ни е показали, тогава тези знамения ще ви обясна, че какви са. Течи ман Гана имаме мисионер, Кура Бура, място се казва, село се казва Кура Бура. Той казале, мисионер, че един нов ахмедиец, Чекрила Сахеб е дошъл при мен, господин Чекрила, и казале, че това е времето е за садене на нивата нещо, и моя баща е идолопоклонник и той казале, че да отивам да поклана на идолите, че да имаме добра реколта и да имаме много плодове. И той нашия мисионер е казале, че когато аз съм му казал, че ти да бъдеш далече от тези идолите и кажи на баща ти, че да не отива там. И аз съм му учил дуа и истихара. И слава на Аллах Тала, когато дойде реколта да пребере, тогава неговото реколта е била много по-добра от предишните години. И на баща реколта е била по-малка от своя син. И бащата гледале това знамение и казале, че моя син, Бога на моя син е истинския Бог. И каквито идоли той е имало, той всички е изгаряле. И това е силата на вярата, който Хазрат Масия вярва, кога на човек на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, тогава един нов Ахмеди също има голяма промяна в себе си. Още един нашия проповедник има от Кения, там има много противници и в джамия имало офис. Те в офис некакъв начин са влезнали в офиса на Джамат Ахмедия. И първо той е бил работник там и работиле в Джамат Ахмедия. Некаква причина е било, че на него са отказали са от работа и това той е в тавана на офиса е слагале дрога и е убедиле на полиция, че тук има един Ахмеди мисионер, който той превежда, той е само имитира като мусулманин, а той има бизнес за дрога. И полицаи са дошли и когато са копали това и са получили дрога. Той полиция всичко е обяснили сме медиците, че той е биле против джамаат, затова той е правиле. Полиция въобще не е обръщали внимание и казали са, че ние ще промериме и на него са затворили. Втория ден делото е отишло в съд и съдията е зале дата, че еди коя дата ще бъде гледано делото. На мен ми са писали също и аз това съм правила и съм дала отговор на тях. После следващия дата, когато е дошло в съд, и той казале, когато съм отишъл пред съдия, тогава съдия с много дълбок начин е гледале на мен и после казваше джентълмен Сидни и на адвокатите казале, че следващия дата дале дата. Един ден той е преди 2 дни да има от делото, той е сутришна молитва, той много е биле притеснен и правиле дуа и рецитирале Коран и мислиле, че от Корана да изкарва като нещо, да личи, че какво е. Тогава той е гледале от Корана, тогава стих е челе, че Я нарукуни бардам ва саламун ила Ибрахима. Че тогава сърцето ми е биле спокоен, че много добри думи са. И после аз съм отишла в почтата и в почтата имало писмо, в който писмо е писано
че на Хазур писмо, че Аллах Таала Хазур е дуа дали, че Аллах Таала да ти спаси от всеко зло и тези, които лицемери и врагове на Ислама, Аллах Таала сам да гледа и да ти спаси от всеко зло. И тогава аз съм писмо и в сърцето ми така е било дълбоко, че сега Аллах Таала ще подкрепи на мен. И аз съм казал на някои хора, на ахмедици, че Аллах Таала ще ми помогне. И в съд съм отишъл и съдия ми е казал седни с уважени думи и после ми е казал ти си свободен и отивай и върши си работа. Значи вярата, когато е силна, тогава чудеса на Аллах Таала и съществуването на Аллах Таала човек разбира и тогава човек само уповава на Аллах Таала и само гледа към Аллах Таала. Други средства не гледа. И тогава Аллах Таала показва своето знамение и своето съществуване и своето величие. Тези неща са, където на нашия вяра също се посилва и прави се характер на своя и там такива случки на други хора също дават полка и пример, че те също да бъдат такива. Тези неща ние трябва да приемаме. Второто, каквото съм обяснил, че за своя знание да поправате или да имате знание, преди съм обяснил, че да не мислите грешно, че някои грешки са малки, някои грехове са малки, някои са голями. Резултат какво става? Че човек, който мисли, че те са малки грехове, те в неговото сърце и в неговия мозък мислят, че те са малки. И тогава тези грехове стават повече. Той мисли, че те са малки. Той мисля, че това е много малко нещо, това не е грех. Това е толкова кратко грех или грешка, че Аллах Таала няма да ни разпитва много и ще ни прости. Предишните хутби, може 2 седмици преди, аз съм ви обърнал внимание, че тези, които хора идват и вземат статут или искат да те са беженци, те чрез лъжа опитват да говорят. Наистина те своето статут развалят. И не само развалят своя статут, даже на джамаат опетняват името на джамаата и вредят на джамаат. Някой на мен ми е казале, че след хутбето аз съм отишъл при адвокат, той също е бил ахмедиец адвокат и може той и служи на джамата адвоката и той на този беженец е казале адвоката. Той е писал някакви грешни лъжа и казале, че това нещо трябва да се слагаме в иначе това не са били истински, това е било лъжа. И е казале, че без това не може да върви, няма да стане делото. И това трябва задължително, трябва тези грешни неща, трябва да лъжливи неща. И много ясно съм ви казал съм, че никой не трябва да лъже и ахмедици е толкова ясни измъчения има в Пакистана, че цел свет знае, че няма нужда, че някой адвокат да лъже или някой адвокат да бъде хитър или хитрини. И мурабияни също и хора, които има постове, много пъти аз ви те да обясняват на хората, че не трябва да лъжете никой грех. Вие не трябва да решавате, че кой грех е малък или кой грех е малък, само голям. Вие трябва да бъдете спасени от всекакъв грех. Лъжата е един ширк, значи сравнение с едно, както човек сравнява други богове с Аллах, така е лъжата, е толкова голям грех. Ако ние, когато ще спасяваме на себе си от грех, от лъжа и ще казваме на хора също, тогава те сами трябва да бъдат личен пример и техния ниво трябва да бъде толкова високо, че където ние трябва да праваме намерение, трябва да бъде силно и там делата трябва да бъдат толкова силни и да имаме делата и думите или намерението трябва да бъдат еднакви.
Тези хора, които говорят друго и правят друго, те са съвсем други хора. В джаматите постоянно, когато обяснявате, когато има планове, програми, иджлас, трябва да разказвате, че как трябва да имаме слабост от незнанието, когато нямаме информация. Всеки един, когато ще гледа своето кръг, своето задължение, тогава ще има голяма промяна. Това време, когато имаме в името на свобода, малките деца обясняват разни грехове в информация за разни грехове. И нашите деца трябва да, родителите трябва да обръщат внимание към своето дела и към своя пример. И това, което знание има, трябва да разберат това знание, което децата, който училище се дава името на знанието, тази информация, който се дава много ранна възраст, който няма нужда деца трябва да знаят и обясняват на деца. И обясняват това, че дете трябва да знае доброто и лошото. И докато не разбира детето добро и лошо, повечето деца от малка възраст грешно почват да мислят. Защото пред тях техните родители, пример от родителите и пример от учителите или пример от околната среда съвсем е към греха или към грешките. Родителите, мисионерите, мурабияните трябва да бъдат единни заедно и да трудят, че дете трябва да получи истинска информация за знанието. В училището ние не може да поправяме, но безсрамни неща и мръсотия, човек да показвате своите добри примери, вие може да спасите от действието от средата. Аллах Тала да даде на нас възможност, всеки един от нас, че да гледа своя отговорността и грижи за своя отговорността. След намаза след намаз джума, 2 намази джаназа ще правим. Едно джаназа е Мукаррам Наваб Биби Сахиба от Хафзабад, Пакистан. И тя е майка на Гяна Мраби. 2014 година, 19 януари, и тя е прав внучка на последователя на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Тя е била много набожна, много добра. И всички ахмедици и не ахмедици, всички хора много са харесали, много обичала е на мурабияните, много обичала е хилафът и често тя е писала поеми на панджаби език за хилафът и е разказала оставила е на 3 синове зад себе си. Есанула Мангат Сахиб, който е мураби в Гяна. И един той не може да отишъл на джаназето на своя майка. Аллах Тала да даде голяма сила и търпение и на майката да даде добро място в рая. Второто джаназе Мукаррам Шейх Рашид Сахиб, който е 16 януари 2014 година, 90 години починале. Той е синът на последователя на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Слава на Аллах Тала. Той е в Синд е служиле, Пакистан в Синд е служиле. Преди да раздели Индия Пакистан, той е дошъл в Пакистан и много той работиле в една Хазрат Муслим от втория халифа даде някакви съвети, той е изпълнил тези съвети. След това
след разделяне на Индия и Пакистан, моя баща Сахабзада Мансур Ахмед Сахиб, той е отишел за лов и там търсиле ахмедиците и там създале, организирале джамата и той е биле първия председател и той е слагале един завод там. Хазрат Халифатул Масих Рабе 4 места е изпратиле на него. 1982 година неговата съпруга е починала и 31 години тя е била в болница. И 1995 година неговия син са убили и станале мъченик и 1997 година неговия голямия син са убили и станале мъченик, но той е биле постоянен и силен, винаги е биле благодарен на Аллах Тала, убиле двама синове, много храбър и много силен вярващ. Един път една група е дошла в къщата и на завода той сам е защитиле. Полицията е стоила, гледале. Той е хванале ходжата, който е доведеле групата, който да вредят, и той е бягале. И полицията е попитале как си уплашиле толкова голяма група, които са идвали да нападат. И след това той отишеле в Исламабад. Много силна връзка е било и с хилафът. Винаги е жертвале своето богатство. В чандите е биле редовен и от своите близки, които са починали, те са за тях редовно чанда е дале. Моси е биле завещание правиле и цялата чанда в началото на година той е дале. Оставиле зад себе си 5 дъщери и 5 синове. Една дъщеря в Найгерия тя е доктор, тя е докторка и съпруга също е доктор и те са дали живота за религия. В Найгерия те служат и Шарма Сахеб, негови внук в Пакистан, той е главен председател. Аллах Тала да даде добро място на него в рая и Аллах Тала да даде възможност неговите деца да служат на религия добър начин и да взимат пример от своите родители и да бъдат вярни на религия. Амин, сума амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.